Следващата среща е в категория до 77 кг. Три рунда по 5 минути. В синият ъгъл на ринга Давор Бидович. Срещу него в червеният ъгъл Росен Димитров. Синият ъгъл на ринга от Сърбия е бившият професионален боксер. Бойца, който обича агресивния стил на игра и търси нокаута. Моля, приветствайте Давор Бидович! Червеният ъгъл е един от доайените на български ММА, двукратният световен и европейски шампион и настоящ треньор на отбора на България по бойно самбо. Известният със своя дух и агресивност, участник в световната верига MMA Challenge, поетът започнал своята спортна кариера в далечната 95-та година и записал 15 победи на професионалния ММА ринг. Уважаеми дами и господа, моля за вашите аплодисменти за Росен Димитров Близнака! Айде, байко! Рефер на двобоя Иван Нетов. Айде, Росене! Черния дроб е играчът от червеният ъгъл Росен